Какво ли е да си дете? Страхотно е да си дете. Сякаш попаднал си в приказка. Не знаеш кой я е написал. Като събуждане от сън ли е? Да, но нямаш спомен за съня. Не мога да си го представя. И аз не бих могъл сега. Представи си шепа диви ягоди. Такива има само на земята. Но да, представям си ги как изглеждат. По-важното е миризмата. Животът целият пред теб е едно безкрайно обещание. А ти си принц, щастлив, невинен, обгърнат в ягодовото ухание. Какво ли е да си дете, дошло незнайно откъде, в този танц неповторим, от изгреви и залези. Страхотно е да си дете, дошло незнайно откъде, в този свят неповторим, съкровище на тайни скрити. Да можех пак да съм дете, в ягодовите полета да тичам, от изгрев до залез. Какво ли е да си Да дете, можех пак да съм дете, в ягодовите полета да тичам, от изгрев до залез. Какво ли е да си дете, да можех пак да съм дете, в ягодовите полета да тичам, от изгрев до залез. Какво ли е да си дете, да можех пак да съм дете, в ягодовите полета да тичам, от изгрев до залез. На мама момчето ли си ти? На мама сладура? Не, той е на тати момчето. Нали, Хари, ти ще станеш голям мъж. Тати, колко са звездите? Не знам, никой не ги е преброил. Когато порасна, ще ги преброя всичките. Дай Боже. Дай Боже. Ти си на мама голямото момче, с татко ти двама ще бъдем винаги до теб. Ти си На тако голямото момче, с майка ти двама ще бъдем винаги до теб. Ти си на тако голямото момче, с майка ти двама ще бъдем винаги до теб. Ти си на мама голямото момче, с татко ти двама ще бъдем